Бях на 24, млада, красива, щастлива, очакваща второто си детенце. И един пролетен ден, някъде край на май или юни беше началото, докато разговарях с главният лекар в болницата, където работех в моя офис, изведнъж от носа ми потече кръв. Не потече, тя шурна. Така че изцапа цялата ми бяла манта. Опитахме се да спрем тази кръв, не се получи и поспешно сме закараха, тъй като и бременна, ме закараха в ушино с гърло, за да ми помогнат там. Сложиха ми дълбоки тампонади в носа, не спира кръвта, вечерта започна от венците да излизат едни със сираци кръв, т.е. имаше опасност от уши, от очи, от всякъде да започне да тече кръв, защото тромбоцитите ми са били почти към нулата. Много под границата, която трябва да бъдат. И така на следващия ден поспешно сутринта линейката и в Пловдив медицинска академия, в трета вътрешна клиника. Там ме очакваше екип, който ме пое веднага още от вратата. Започнаха изследвания, прегледи, консултации, идваха много специалисти, защото това беше един много рядък случай, бременна жена с тромбоцитопения. На доцента, който ми беше лекуващи, той беше възрастен човек, на него беше за цялата му практика втори подобен случай. Така че всички бяха много изплашени. Дори се коментираше пред мен, че ще гледат родилката, ще гледат майката, защото тя си има едно дете, и дори ми предложиха да премахнат плода, за да спасят мен. Аз отказах категорично, исках да си родя това дете. И така, направиха ми стенална пункция в крайна сметка, пробиха ми гръдната кост, за да изкарат костен мозък и да разберат в крайна сметка доброкачествено или злокачествено е това. Оказа се, благодаря на Бог, че е доброкачествено, роди ми се един прекрасен син и всичко беше оттам нататък наред. Гълта хапчета, разбира се, много време, никога няма да ги забравя преднозолон 05. И така, това, което искам да кажа е, че ние носим в себе си всички болести. Това го чух за първи път тогава и няма да го забравя. Затова ние трябва да се грижим за нашия храм, за нашето тяло, преди да се разболеем. А не, когато вече сме се разболяли, тогава олеле, лекари, лекарства и така нататък. Мили дами, младите дами, които имат намерение също да раждат, нека се погрижат първо за тяхното тяло, за тялото, което ще храни плода, за тялото, което ще роди детето. Защото на 20 години вече организма е замърсен. С какво ще храниш плода? Токсини, отрови, тези, които са се натрупали в организма? Няма повече какво да кажа. Мисля, че стана ясно. Това е от мен.